Този клип се излъчва с подкрепата на калци и витамин D. Ето и по едно Данонино. Но защо? Аз всеки ден давам на Иво млечни продукти, които съдържат калци. Да, но колкото и калци да му даваш на ден, по-голямата част от него не се усвоява при недостиг на витамин D. Затова аз давам на Ани Данонино всеки ден. За разлика от други млечни продукти, Данонино съдържа едновременно калци и витамин D, който помага за усвояването на повече калци и се препоръчва от Българската педиатрична асоциация. А детето ми го обожава. Данонино. Голяма грижа за малките деца.